тема е така си... То аз като гледам всеки път е така... Както за Сузаните, така може и за Майк Тайсън. Интересен факт, ако продължим повече от 30 минути, винаги се стига до война или нещо подобно, така че... Човек, винаги като сме на маса, обикновено се стига. Да, защо винаги говорим за война? Да, Защото... и преди малко, докато ядем, вие си говорихте за кучешки, котешки, фашки, никакъв проблем няма. Ами... А тебе притеснява ли те, ако на масата си говорят за някакви такива работи? За котешки няма, за кучешки, да. Един приятел имаше шпека, който шпека вика: брат, въобще не ме е гнус, какво ще си говорите, ако ще се серете тук на масата, само ще го бутна с виличката малко настрани и си продължавам да си ям. Това е стар лав. Един приятел Да, аз не го бях чувал. Един приятел казваше, ако искаш да се сери на масата, само да не ми пръска в чинията. Това е още по-гнусно, бе. Ами, добре. аз първо ще се смутя от това, че някой се сере на масата. В смисъл, дори да не се храня. Повечето хора, между другото, като намерят косъм в храната си, много се гнусят. Мен, аз си го много махам и си продължавам. Мен го Аз слагам още много ме е гнус, човек. Много ме е гнусно. И Косъм. въобще, да. На тебе не ти ли е Ти гнусно? като видиш косъм, какво правиш? Ами, махам си го. В смисъл, Ти мен си ми е продължаваш. по-неприятно да направя сцена в заведение, отколкото да си Аз махна не косъм. правя сцена, просто го избутвам и не го ям повече. Самото ядене край. Да. Между другото, само скоро приключвам. бяхме в Несебър в някакво много ефтино заведение, по-ефтино отколкото в София даже. Сядаме, поръчваме си някакви неща и поначало ми се изглежда много яко, защото такова българско, нали, на военните някакво заведение. Във всичко имаше косми, заклевам се. Във всичко имаше поне един косъм. Каква е рецептата? Малко спанак, малко Обясни ми картофи, как- малко сирене и разбира се, косми. Как може вътре в пилешката пържола по средата да има косъм? Как е възможно да го сложиш? Това е нарочно, според мен няма как Еми просто така, да преди да обърне се чеше, примерно, космеселия гръб. Ама това е... Може да е било чубрица, човек. Не, брат, беше си скапан, гнусен, мъжки, мазен, Какъв на вид? косъм, на вид, брато, къдра, все едно сега сме ти го откъснал Супер много ме от косата. от косата. от гъза. Той си няма на коса. Няма И косми, Иван ако Кафа! Бах ти тъпия Вижте плешивеца отзад, ето са подграната плешивец. От този живот най-много мразя плешивците. Преди малко пътуваме насам и говорим си за някакъв пич и Вена вика: той е един такъв плешивец с брада. И аз казвам: брат, това е най-неподходящата кола, която... Да, вие какво мислите за плешивците? Ами, Ще дойдат на нашата. Ще дойдат на нашата. Те са млади Ами още. аз съм Аз- виждал дядо ми, така че знам коя ми е съдбата. Аз едно време в училище, най-добрият ми приятел беше влюбен в една мацка, плешива. Да, аз това си мисля, плешива ли? а тя ходеше цял живот с един пич, който беше плешив. И сме се скъсали да му се подиграваме. Да, ще вземеш скапания плешивец, няма да вземете. Някакво е така. И си мисля... Чакай, той на колко години е плешивел това? Той има такива, които и в училище са плешиви. Да, аз затова се чуда. Нашето имаше един, още на 14 годишна възраст, вече беше плешив. Това е кофти. Да, Аз така като те. Що е това? Не, Внимай, бъди по-политикали коректен. Що е? Какво? В смисъл, лъжа ли говори? Не. Аз по принцип нямам нищо против. Тоест готин плешивия, пич е просто бил съм бърз някакъв. да го огъва, е готово. Той е бил някакъв готин пич Не, или съвсем какво не, искаш да просто кажеш? казвам, че е бил плешив. Като тебе, бе, човек. В смисъл... И тъй, че извода от цялата работа е, че подиграйте се на плешивците, докато е време, докато имате Да. коса пичове, защото скоро ще плешивете и вие, няма може да не се подиграете. Имам такива приятели, които вече пострадат. Така е. Подиграваха ми се. Ай сега да ядат хуя. Между другото в Комеди клуба, примерно Цецо лекичко е тръгнал, Дого, Да, Николаус лекичко е тръгнал. Филип със сигурност не е тръгнал. Да. Той наваксва за всичко. Аз съм чул, че той нарочно си е пуснал дълго коса, за да може да компенсира. Ники Банков, примерно, той не знае, че е плешив. Той е Мисля, плешив, че е обаче ясно. не Как го така не знае знае? все още. Защото е остава така, има 10 косъмчета, такива дългички. Не, ме има кеф, И като ги почне зализна. да подпитва такъв... сега, примерно, ти колко често се бръснеш? Ама, сега ти си обръсваш главата, ама после налага ли се пак с нещо друго да я минаваш като цяло? Деликатен. Да, деликатно. Е така питам. За един приятел. И колко често си бръснеш главата? В смисъл, наистина ли обсъждаме? На 4 дена, на 3-4 дена.
Аз Ма, имам бръсничка доброто с брадане, желание с на пияна за 2 бръснене. дена. Аз имам доброто желание на 2 дена да си я бръсна, обаче винаги я оставам и се чувствам супер зле, защото най-гадното е да си оставиш да ти поникне коса. човек. Да. Най-невероятно ли? гнусното е тия чичките. Сигурно ужасно. Не, имам предвид да си плешив, обаче да ти поникне е така отстрани, супер гадно. И нали, знаете тази прическата на счетоводителите едно време, чичките е такива, Стих където, се да... където пуска от тук дълго, е така замета и тук се едно никой няма да разбере, че е плешив. Е така, супер гнусно. В много е гадно, брат, ама аз се чудя дали да не си вземам такава машинка за бръснене на брада, да си бръсне глава. Ма аз това ще да питам, вие как се смисъл спяна ли си бръснете глава? Не, аз с И машинка аз се я машинка. бръсна. Ама не е достатъчно Аз ясно. за ако искаш да брада, си бе, машинка кацави за Трифонов, брада. Аз съм за постригване. А? Що не искаш примерно да си кацави Трифонов? Ми то така си изглежда, сега не съм го бръснал 4 дни и гледа колко Верно, 4 окей, да. Малко аз трябва да взема такава машинка. Да, ще много е направите добре, се пила. Филипс. А? Първо се пила. Да си епилираме глава. Черепа ли, брат? Забравихме да кажем, че този подкаст достига до вас благодарение на Дъвки Турбо. Чакай. Дъвчете Дъвки Турбо, докато ви окапят зъбите. Кажи го на моята камера. Чакай, как беше? Без вкус? Ти да не си расист. Няма вкус, но има стил. Живейте турбо, живейте на бързи обороти. О, сино за момче ли беше сино? Сино за момченца. И така, пичове, значи, едно от нещата, които днес се случват, сега дошли сме специално в Пловдив за Азов. И да знам, Азов, кажи нещо за тебе. Ти каза ни, че от 3 години горе-долу се занимаваш с такова. Ами, няма какво точно те интересува. Ами ти също Аз по хейтър принцип като не нас. обичам да Нали говоря ти за ги себе си, хейтиш? така че Нали питай ти ги нещо. хейтиш хората, така както нас? Така разправя, да. Тук сме се събрали най-големите хейтва. Между другото, Ицо каза, че аз не съм хейтър. Аз съм абсолютно съгласен. Аз не мисля, че си хейтър. Какво Що? си хейтвал? Ми да знам, не съм ли някакъв анти. Брат. Бас падат ми акциите в момента, човек. Ма Какво ти ти се- се падна? Ауди Там пак от- ми се А, падна. Баш тъпито. Не знам, брат, но само като видиш, примерно, ако се поговориш с Калин, то направо да стане гадно да живееш такова. Що Калина хейтър или Ами какво аз мисля, искаш че да Калин хейтва доста работа, в принцип. Еми, кажеш? да. Аз като съм гледал клипове, да. Посипва си. Аз пък, Изпикава се двор на човек, после го прибива. Това е. но искам да видя как Калин пребива човек. Искам да гледам това видео, е така. Това така ли Бих казвам? го направил пейпер, За какво бих затворим? платил. А? За какво? По-бърз звука така е, човек. Ще умрем, човек. Ама звука ще е много добър. Като умираме, звука ще е кристален. Бас, това са хора, които не са готови да се жертват е така за вас. Аз искам вашите ушички да бъдат галени от нашите гласове, да бъдат така супер готино да ви стане хора, да можете да си легнете, да си слушате подкастчето, да ни слушате гласовете, да се надървите, се ударите една чекина като хората. А пичовете искат да им бъде просто хладно и да Малко, мъничко. Малко, да, ако е леко. Даже ти мога да отвориш Трябва тази да печение. Абе. Добре, Ей, тук има ни равини, човек. сте ревини. Брат, и на... Сега такъв ще да види хубаво. Верно, Земи чакайте моята малко. камера, земи моята. Чакайте, сега ще пуснем Води да равините капна, брат, малко. защото не искам тук да ме пукам. Ето ги равините хора. И не знам, сега ще трябва нещо да коментираме за тях. Богачи ли са? Не мога да видя колата им в Май са богати, това. То няма бедни равини според мен. Води равини на живо, човек. Обикновено нормалният софиянец не живее в центъра. Ти сам знаеш, в София в център живеят главно бабички и дядовци. И аз. И ти! А реално не, защото повечето те Ицо. се ебават хората, нали. Бабички. Големяците софиянци много се ебават с това, но че всичките от провинцията живеели в центъра да избиват комплекси. Хубаво е, аре да избивам комплекси да живея на яхта. Хубаво, аре, Бахти избивам комплексите, комплекси. човек. Живея на 5 минути от всичко, което ми трябва в живота и после избивам комплекси. Аз като малък никога не съм вярвал, че ще мога да живея така до Народното събрание. В смисъл, супер странно ми е било. И примерно с майка ми, като сме ходили в София, съм гледал така супер странно, като някакво... Все едно ти да отидеш в Ню Йорк, където снимат филмите всичките и да го гледаш и... Холивуд снимат.
Ами да, ама нали винаги действието се развива на Рокфелър Плаза и на някакви такива... Times Square. На Таймс Скуер. Абе, как успяват да изпразнат скапания Times Square за всеки един филм? Те първо го имат като такова, като декор някъде, обаче ако трябва да го изпразват наистина, за тези най-скъпи. Какво толкова плащаш за един час? Ама, Човек, той е мега То е много. огромно, то е все едно. Представя се едно да изпразниш ми... Ти им дай $80,000. или Не там знам, колко целият ти. площад на 80 НДК-то да го абсурд. направиш пуста. Повече. Така. Даже въобще не е еквивалент. Целият център на София да го правиш. Най-гадното е за маратони, човек. Нью-Йоркския маратон, примерно, това е най-голямото затваряне. Защото е 40 км трябва да затворят в Нью-Йорк. Тук аз тичах и Пловдивския, беше между другото много яко, защото беше много голямо. Докато в София, Софийския маратон е само въртиш кръгчета около На НДК, булевард Орлов, България ли къде беше? НДК, Орлов мост и Южния парк. Да. Тук беше целият град е така, тичаш по Марица, тичаш по някакви най-различни яки работи и доста е готино такова в Пловдив. Не знам, аз не тичам по принцип. Освен да хвана рейси по друг повод, няма как да се затичам. Филип, нали, още смятам, че трябва да се обърне внимание на това, че е избягал маратон 76 км. Е избягал, И той накрая те снима също краката. вървят Вие и видяхте ли му такова. краката О, накрая? човек, ужас беше това, да. Човек, аз не мога да го повярвам това нещо. Аз едва ми избутах 10 с вървение. Ама как така 76 км? Как 10 бе, ние тичахме 2, ти Вие тича тичахте 10. 20 и толкова, аз тичах 10. Аха. И направо бях супер горд от себе си. Еми, 76, това е много бе, човек. Много Ама е той без човек и почивка. особено да. Ами не, Е, те сега. са за 12 часа. Аз се озорвам гребната база. За 12 часа аз мога да ги извърва 70 Да. км. И гребната база хол ли е някой от вас? Много е яко. Не! Даре ти си хол, защото ти я споменал, ама вие ходили ли сте? Много е яко, като дойдем в Само един Пловдив път ще съм заеда. влизал. Ама не съм влизал в гребната база. Трябва А да какво вляза. има там? Аз съм се къпал даже. Ами канала за гребците е много красив, много готин. Може Аз да съм се тренирал изкачиш. гребане. Може, ама ще дойда след 2 минути и ще изкара, че те губят. Да питах дали е законно. Така кажи, бе, човек. Може да скочиш от 18 даже. Може, Ама ще боли много. най-много умреш. Няма много да боли, ще боли половин секунда Да, максимум, е така една секунда. Между другото не знам какво става, ако оцелееш. Много Ми си нещастник някакъв. Някакъв Макар, Макар, че се метнал, или не знам откъде беше се тая метнал. гимнастичката нали оцелява? Коя гимнастичка? Цвети. Гимнастичката оцеля. И сега си е супер окей, между другото. Стига, бе, само даваме идея Значи, на някакъв пич се е самоубийство. метнал от някаква телевизионна кула или нещо такова и се закачил по някакви жици и накрая отдолу, като е стигнал оцелял, звъннал е на линейките, те не са му повярвали, не са ушли. Не са му повярвали, че е За оцелял. какво е звъннал, нали като иска да се самоубие, за какво звънни? Ами ти Боли, размисляш брат. по пътя надолу размисляш, брат. В смисъл, Представяш си, ти имаш някакво 2 секунди, вече си казал, брат, повече Почва- няма да се кача, сеш се. А и то нямаш как да се качиш, толкова си щупени и крака. Преглеждаш изборите в живота си от съвсем различна перспектива, Да. докато падаш надолу. докато падаш си викаш, факт, не трябваше да скачам, Абе, брат. Да, уволниха, ама що пак трябваше да скачам за това? Дали съжаляват наистина е така хората в последствие? Еми, Защото едва ли, помислете защото си мъртви факта, че всеки, който са го спасили от самоубийство, след това не се самоубива втори път. Това е абсолютно измислена статистика в момента, която го кажеш. Това беше някакво... Ама вярно. Еми, Вярно, що да. ще Що си го направи така, измислиха, че ме, вярно. Ами не, помислете си, че наистина, който се е самоубивал и са го спасили, втори път не е тръгнал да се самоубива. Не е вярно това, Не стига знам, човек. глупости. Освен Чичо ми. Той два пъти да Не, той не се опитва въобще. Добре. Да. Те, линейките, между другото, на нищо не вярват. В смисъл, толкова ли постоянно някакви пияни им се обаждат да ги Да, базикат, човек, не вярват? Стоян между другото звънял на линейките в Стара Загора, да са напили супер много. Ало, идвайте, прашайте и всичките тук. Всичките да идват. Какво става? Вие колко линейки имате в Стара? Да ги знам. Пращайте линейките, ето адреса, нали. Ами, човек, по-хубаво да не ги пращаме, защото ако се базикате, после има глоба и не знам. Не бе, как ще се базика, май, че не изтича кръвта вече на всичките тук, не знам. Всичките не се чекат. И пича е почнал да си говори с Стоян по телефона
и го е разобедил да не пращат линейки и не са го губили, нищо няма, защото пича го е Не разобедил. знам, нашите тук линейка G в България не ги приемат въобще нещата на сериозно, защото Да. сега като бях в Монтана и ми беше станало, смисъл наистина много лошо ми стана, сърцето ми се разтоптя и в принцип аз имам проблеми с сърцето. И звъна линейката, окей, между другото много бързо реагираха, в София чаках 1 час, в Монтана дойдох след 10 на минутки някъде, окей. Колко често викаш линейка? Ами преди съм Аз викал напоследък се, така в доста смисъл, често. случило ми се. Наистина ли? Ами не среди мен, понеже ходя в махалата да играя в футбол и явно има някакво проклятие на това игрище или някой ще си чупи ръка или глезен и всеки път, когато звъним на линейка, те почват да разпитат. Ама къде точно? Ама какъв Да. цвят обувки? Ама еди какво си? И при мен е така, човек. И не вярват. И се бавят час и половина. Стига, И аз... при мен дойдоха, качиха ме в линейката, седнах си, иначе на стол ще седнах, те се качиха отпред, аз седя само отзаде. Отивам в там болницата или не знам в поликлиника какво е. Дараха ми някакво скапано хапче, ме пита, ти пил ли си, другирал ли си нещо? Викам, не, викам, изпил съм една фанта сеща. Той, ами не, ти си пил. И аз съм, не, нищо не съм пил, сега викам проблеми с сърцето. Викам, нали, това хапче, нали, какво е, той, успокояващо. И като цяло взето го питам, какво ми има, нали, защо? Има ли някакъв начин да се оправя? Той ми не знам, ти си приличен лекар, аз съм от София. Той ми оправи се. И това е. И аз си мисля, Само че дет ми всички викнаха, тия... само дет ми викнаха такси, човек. Ама брат, ти какво си мислиш, че прави трябва да направи в спешното? Ами не знам, смисъл, поне по някакъв начин да ми кажат, нали, да ми направят някакъв преглед, нещо ми кажат, нали. Ама, Те дори не ме прегледаха, просто ми даваха, пи го това, нали. И аз съм окей, какво да правя? ама ти имаш някакво много си заблуден относно това, какво трябва да се случва в А спешното. Какво трябва самите... да се случи? Спешното отделение е за спешни случаи. Неговото какво е било мялко? Той не знае дали Ме има сега спешни ще Ако случаи. спукне че там. стърчи костата е тук, примерно, Или- да набутат малко, да влезе навътре, да ти сложат един Не, бит и да те изпратят. трябва да те третират за това, което ти се случва в момента. Той Ама има той проблеми къде да с знае какво му се сърцето. случва? Да бе, разбираш? отишли са, дали са му... Не да му дадат обяснение нещо. Те ми дадаха буквално най-силното успокоително, с което просто заспах след това, като си погледах. Иначе са решили проблема. Да, бе. И аз си мисля, че разпитат всичко това, нали, като викам линейката, ме разпитат и му държат, нали, за да могат да разберат какво е положението, нали, заради това да ме държат. Не. Чак след 10 минути викат, добре, пращаме ви линейка. Между другото в Америка, докато звъниш, те опитват се да те задържат по Да, това телефона ти казвам. и през това И време затова вече си мислех, изпращат че ме хората. разпитат всякакви глупости, Да. като цвята оградата, обувките, не Те, знам си хората какво. вече пътуват 911, към теб. what's your emergency? Но тук в България те задържат 1 час и до след 2. И чак тогава ти казват, добре, ще ви прескам Пиено линейка. хапче, готов си. Не знам, аз смятам, че си вършат работата, колкото има възможно. И Не аз си знам. мисля така, защото аз веднъж съм викал и наистина дойдоха за 15 минути. Ми, И беше Човек, в, те дори не ми а, направиха кардиограма. За чупен крайник много ни си дават, за очевидно. То не е много опасно нещо. Аз Що е, той се пригъва съм момчето си- с бока, бе, човек. А? Кое? Пригъва се момчето. Аз не съм си чупил, нали, крак или ръка, обаче като гледам, нали, момчето, като си чупи нещо, се прибива от Аз съм болка. си вадил кости и дойдох след час и 20 минути. Аз пръсти много съм се чупил, никакъв проблем. Да, само нокът. С- Звук от четвърти. Имам нужда от 3 линейки, щупих си нокът. От всичките линейки. Сигурен ли сте, че трябва да викам? Да, знам. Добре, разправи за града, бе, какво правите тук? Как се забавляваш? В смисъл, какво такова? Ми като София. Ти въобще бачкаш ли нещо в момента или само в В YouTube? момента от YouTube. Само Днеска YouTube. бях на интервю за работа, но 2 месеца карам само от YouTube. Какво щеш да хващаш? Еми, ще да съм търговски представител. А, Това е това чудесно. са. Като за удоволствие ли да го правиш или... Не бе, ами дълга история, имам нужда от пари, трябва и двете неща Всички да ги правя. имаме, брат. Това не е Всички дълга история, имат човек. нужда Имам от нужда пари. от пари цялата история. Абсолютно всеки човек на този свят има нужда от пари. Аз съм Освен сигурен, че... Ама Аз съм добре, сигурен, имам че- предвид, тия пари не са само за мен, айде. Добре. А, Аз имам нужда от пари само за мен. да не е бременна, приятел. Не. Са лични драми, семейни. Лични драми. Хора, той до сега ме караше моите драми да ги споделя. Ти сте семейни давай да драми, сме... бе, човек. Айде сега. И Иван Само реагираш YouTube драми. Аз може. реагирах по същия начин. и той, Айде бе, сега кажи сега каква Ама е чакай сега, драмата. YouTube драма може, ама семейни не. Това е... YouTube драма може. Това е дабл стандарт. То на мене YouTube ми е семейството, човек. Те ще- Да, тук в Пловдив, кои са? Тая Иванина ли се казваше? Как беше? Тя Какво е беше влогърка много известна. Не, от не Пловдив, беше ли- която спря да се занимава. Не беше ли Ивилина?
Тя така се каза. Ивилина. И Уенсди Адамс, Да. която. Аха. Кой? Не знам. Тя Познавате ли отдавна се? май не... Да, знаем се, ама отдавна не. Правили ли сте някакви работи заедно? Не. Между другото, Сега ще изкопчим всичко от него. И какво сте Не, правили тя- заедно? Как беше? не, нищо не сме правили. Аха, Само сме нищо не сте правили. Добре, там може би трябва да го отрееш, тя е обратно. Аха, Може Кой би я трябва да обърна? го отрежеш. То всъщност може би не е тайна, тя си Кой го е? казва, защото Кой е така, че не е обърна? тайна. Ти ли е обърна? Ти ли Може би беше ти човека, трябва да го който- отрежеш. Ай с тия глупости. Дайте Добре. някаква Най-много готина ютубъри тема май да ще си. от Пловдив, между другото. Най-много така. Как? Кой? Само Пловдив май е бокс тебе и столицата. този знам. И Кристиян Танев и тази мацката. Кой друг? Мирела Лилова, знаеш ли? Не съм Ти? я чувал. Ти. Той не знае Аз никой никога от не Ти знам. него, ако го питаш, него Не Еми, се може да запознахме преди малко. Инстант, неговата приятелка Стефи. Те не са ли по-детска аудитория? Да, такова? Добре, говорим за ютубъри, не за... Или искаш да ти кажа кои, които са за възрастна аудитория? са от Ами Пловдив. няма като ми кажеш телевизия, примерно си представям там Слави Трифонов комици, не си представям Бате Ненчо Ей, ти пък Бате комици. Ненчо. Те комиците И- са като Бате Ненчо, общо взето. Той не е ли от комиците? Ти като Не, комедиант, кеш ли Енчо. си на комиците? Бате Енчо. Не, А, пък Бате Ненчо е. Да, верно. А Бате Ненчо е то... Ненчо е този Бате от Енчо, комиците. Аха. чакай, Енчо е от кой попоне? Ненчо е от комиците. Да. Добре. Аз го гледах като малък, спукано И гърне. аз го А на гледах. Бате Енчо, знаете ли кой му е бил шефа? Кой? Къци. Къци. Че Ето, знаеш, като човек. си го има да води кой е по-понайсен. Да, Да, бе, ама той си- той е той не е ли негово притежател. предаване? Да. Къци е бил някакъв, между другото Къци е бил баси изрода. Всички курви са бачкали по него, за него в телевизията, всички е така. Ами Да, да, защото после го вие си плюят. помислете само колко е такива известни, като примерно Гала е негово момиче на късмета. Той е Тя оттам ли е тръгнала? Гала, нали знаеш как Уау. стават нещата, как ще Това се само Иван прочуш. го помни. Да, аз го помня, аз гледах Супер Шоу Невада, имаше преди Охо. шоуто на Къци. Чакай, още това коя от година? БНТ. 91-а, О. 92-а. Изгорях на 92-а. 91-а, 92-а, Още тогава ли Къци се 93-та. занимава? Да, после направи Ами, чакай, той и Слави Трифонов също през него е минал. Не е ли Слави така? Трифонов, не, той е минал Как през не, бе? каналето, той е минал А през бил е, аз съм гледал клип. Не, никога. И аз не мисля, че е. Сигурен съм, като си прибереш, ще го Не, скажа да видиш. човек. Той е през каналето. Може там нещо, някакъв клип да са направили, но той беше в И в каналето. момента долу в коментар, тъй тъпаци, нищо не разбирате, спрете да говорите за Не неща, бе, които не разбирате. Слави Трифонов беше в каналето, взел го е Камен Воденичаров там. Не, И взел го е Август Попов. Или така, как му беше? Август му беше първото име, фамилията забравих. не го знам това август. Докато е продавал Мартинички, Да, и ме казал един да вид. съм сигурен, че Август го е взел. И ме Един казал вид. някакъв вид и са го харесали и са го взели. А пък Къци ги е разкъртвал всичките мацки. Не знаете, винаги беше Човек хайде, смята, момичета, Къци тогава сега! е бил някакъв- изиграйте си огнения танц! И те, А после всички го хейтят, всички деца са минали през него го хейтят. Бах ти неблагодарници. Дали ме викал някакво такова? Курви! Тройца веднага, курви, танцуете! Еба в повлеканите! Качвайте се на сцената! Той нали е много добър гражданин, такъв свестен човек. Между другото изглежда като свестен, да. Да, Между има знам. една готина темичка, ама не знам дали... Си слушал, Сега е знаете ли, че... момента. Да, мисля, че сега е момента, добре. Та, знаете ли, че ако сте почетен гражданин на София, не знам за другите градове, Мисля, че знам какво ще кажеш, да бе. имаш безплатен градски Да, транспорт. знаеш, да. Мислих, че безплатни курви, човек с толкова, Брат, с ти само за- толкова ти само драматична за курви пауза. си мислиш, само за курви. Нема Просто, просто, това е защото супер яко и човек безплатен рейс. толкова метро, драматично и беше. метро. Толкова, колко няма струва метро, карта? всички. 30 лева на лева е само месец. за метрото. 50 лева за целия градски. Човек, това е много оферта. И аз се Ма чудя, какво в имаш смисъл- карта за почетен гражданин или какво? Еми- Или влизаш, аз съм почетен гражданин, Ами не изкарай знам, си. сигурно ти дават някаква карта за Не, почтен. имаш си медал, Ама- отиваш с с медала него. в сайт и ти дават Замислете се, че това нещо го има реално като такова. Има го, аз знам, че Слави Трифонов Но, е на но, Стара Загора. смятайте, щом Не, щом дори пари дядо за Добри, Перник. щом дори дядо Добри не е почетен гражданин на София. Кой е дядо добре? Кой дядо добре? Не знаете ли? Не. Значи дядо Добри е възрастен човек, който през цялото време е събирал някакви пари, за да може да ги дарява на църкви през голяма част от живота си. Върно? Да. И е дарил супер много, може би над 100 000 лева е дарил този човек. И дори той не е почетен гражданин на София.
Но сега Трифон с удоволствие ще го направят. Не знам, много е тъпо, аз затова искам да съм много готин, за да мога да стана почетен гражданин на София, госпожо Фандъкова. Защото смятам, че много неща могат да направят така позитивни в този град и смятам, че наистина метрото е на много високо ниво в София. Чай си за една карта, какво направи човек? Брат, не ми се дават 35 лева, разбираш и ужасно е. Значи, тук в Пловдив, като дойдох, защото принцип в София се качваш в рейс и си пътуваш и още не ти покупи. Между другото забелязали, че тук идват при теб кондуктори. Тук идват, да. Сядаш си, идвайте, да, билет. Идва кондуктора и аз му давам И в 20 Стара лева. Загора е така. И аз му давам 20 лева, той беше готов да ме глоби, защото му давам 20 лева и не иска да ми ги развали, да ми даде Да, това. те са шибани. Ако нямам дребни, не иска. Да, бе, правиш. И искаше да ме глоби и аз съм някакъв такъв смисъл, нямаше и да ме развиш. Той вика, мама, принципно не мога и такова си. Просто ме изкапаните пари. Не, човек, просто сега. като влезе контрола, която влиза рядко, кажи тя не искаше или той не искаше да ме таксува. Мен Влиза това ми се е контрола случило. в Пловдив. Примерно мързеше кондуктор, аз седнах най-отзад, тя беше някаква дебела и мързеше да дойде до мен. Влезе контрола и къде ти е вред? Тя въобще не дойде до мен, ти само не я глоби. Баси, Бас. това в София го няма. То нито контрол, нито А кондуктор. как може пък да има човек, който трябва да ти продаде билети и отделно да има контрол? Това ми е чудно, аз не супер знаех, че странно. има. Аз не знаех, че има Странно е, контрол, да. човек. Има, Това е Не знаех. супер странно. Това е много странно. Стара Някой Загора, трябва да ако ги не... проверявате, иначе какво ще правят? Вие представяте си в София да има контрола постоянно или Той кондуктор? има на Между другото, метро затова нашия кондуктор, транспорт което по-добър е от София. супер В смисъл, странно. По-нови рейсове и така нататък. Вероятно, да. А там като има много гратищи, откъде да постъпват пари за нови автобуси и така нататък. Абе, има бе, те те вече се- сложиха някакви готини автобуси между С другото. глобите редно мисля, беше. че ги уравновесяват нещата. В смисъл градчиите. смисъл- Има 40 градчици, като губят един от тях и те се... Не, а и в метрото няма чак толкова много гратищи, между другото, защото в метрото много Няма хора как си- да да. влезеш, Абе, човек, как той ще има ни- и камери. Брат, Прескачат. Брат, приятелката ми един месец не си беше зареждала картата, всеки път влизаше гратис с мен. Всеки път зад мен или си шмуга се. А, Никой долепена до теб. Никой нищо. Нищо, сега пак да сте платили едно билетче. Абе, поне, какво съм ме отопил тя? Да, някой като види клипа от Мейварете, айде. И ще ходят до Англия да я издирват. Тя ще се върне, бе, спокойно. Дано. Да. Кой какво е правил е такова непозволено? Незаконно. Ма аз съм объркан, чакай, ти колко приятелки имаш, бе, човек? Нямаш ли една от София? Да, ама тя замина. За една говори, значи. Да, Да, вече Аз си мислех, готов че да тази- говориш. тази Йони е приятелка. Да, иначе тази другата, да, тя е Стара работа. стара работа. Такова. Това беше, не разбрах в коя посока беше движението. Защото едното е, тя отдавна, ако е назаде, ако е напред, е бал си майката. Ами, смисъл... Как няма тя значение. отдава? Как е назад? Назад е то отдавна. Зад гърба му е вече. Обаче като е напред... Никога не Аз там съм го напред виждал кажа, това. така, Аз винаги Никога напред съм не го съм давал. го виждал това движение. Тя Да. е назад. така, Винаги какво означава? тя е нататък. Да, не Така е като папата, как... Добре, за незаконни неща, които сме правили. Да. Ох, стигам. Всичко е законно. Толкова ли незаконни си Всичко правил? е ли? Аз съм пушил, като съм бил под 18. Вау, То това е ли ти? миналия Вау! месец. Еми аз И не веднъж, само. веднъж си изгубих личната карта и не си признах, че съм си изгубил, казах, че съм я... Това всеки между другото го прави, Портмонето, знаеш че съм ли? я откъде. Да, и те ми казаха, много хора идват тук, сигурен си, че е станало така, има големи глоби. Да, бе, аз така си държа на думата. Търсиха, понеже алибито ми... Да, между другото аз казах, че нали някакъв... Описах, че между другото човек, който описах, че ме е нападнал, описах Емил Конрад. Между другото... Това се първо. Ти кажа, че са Виждал съм го нападнали. в YouTube. Да, в смисъл, че... Емил Конрад, Портмонето, че се заглавието на това бил Емил Конрад е ако- нападнал Тодор Разов. Ако ти го откраднат, примерно от раницата без да забележиш, пак плащаш глоба. Ако го изгубиш, плащаш глоба. Но ако е, как се казваш това, като те нападнат? Грабеж, не, да. грабеж, да. Да, Тогава грабеж. вече, не, тогава плащаш там само за личните пари. И мен не ми се плащаха пари, излъгах. Добре, аз И- защо не съм плащал, защото аз съм си губил така. Мисля, че един път, И ако колко си повече загубиш... се губиш, толкова по-висока глоба. Един път, ако си загубиш, мисля, че е окей. В смисъл, май нямаше глоба. Абе, по принцип май... Да, нали обясняваха, либито излизам Без от... правилата. Излизам си... Между другото, вече няма давност, така че спокойно мога да си разказвам. И да, и казах, нали, излезнах си от еди кой си магазин и те си взели, те си искали записи от магазина. Значи затова разследват, ако е за нещо друго няма да занимават, ама ако е за такова нещо, разследват полицаите там. Взели се записи, показват ми, виж, ти каза, че нямаш джобове, тук имаш джобове.
И аз, те са декоративни. Добре, О, добре. хванали сте, човек. Не, казах, те са Баси декоративни. В майката. смисъл, знаеш ли са декоративни? Да. И те, добре. Пак ме предупреждават. Ама той е такъв, тук забелязахме несъответствие и почна такъв с някакви психологически Баси за трикове. 12 Ама лева. аз тъкмо ми си да си призная, че не е така, нещо вътрешно ми кажеш, не, дръж се на Това думата, е, че дръж много се на яко, думата. като си нагазил слайната, Да. човек. И аз как няма така и така съм нагазвал, ще държа до край и оцелях човек, Да. не платих. А забелязали ли сте как като малки някакви супер древните неща са ви били на живота, смъртта и така и се притеснява майко сега какво ще стане. Примерно, аз като бях ученик, един пич ми изпърже дистанционното, го пусна в микроволновата. Чакай, И то ти си бил спря, малък, да. имал микроволна. И дистанционно. Чакай, Не, между ти си сериозно. живял през комунизма, нали така? А не, Малко. 6 години, аз не помня нищо не от комунизма. То също, е едно и също, 2000 година, едно и също. Ами после мутрите беше интересно и беше тотално различно от сега. В смисъл мутрите като беше всичко смотано, всички ходеха санцузе, така Може ли из малко да се града. дехидратирам с тази А, прекрасна вода, турбо? Може ли и аз след това? Всички магазини бяха мизери, нали? В смисъл те джапанките примерно по 1 лев, където са, вода. Където са по 1 лев джапанките си бяха нормални хората да си джвакат с тях така из града. И бяха по-страшни времена. Нали? Мутрите бяха такива известни личности. Нали? Бандитите бяха като... Между едно сега другото, Криско, между другото както е баща ми, известен. че ме си имали работа с тях и ми казват, че и аз ги питам, защо толкова се е проточило делото. И те накрая ни се обадиха, казаха вече няма давно, защото всички умряха. Всички са умряли. Как да осъдиш умрял човек? Представяш си колко много народ са избити така, като по филмите, обаче тук при нас. Нали? И въобще не е толкова красиви гледки, Ма те- експлозии, не знам. Нали знаеш, че те не са Бам-бам. сериозната работа, тия мутрите? В смисъл, държавна сигурност. Така, истинските... В смисъл и Певски сега, нали знаеш, че ако продължават така, ще го застрелят и него. Когато да, някой се да. вземе твърде на сериозно, тогава го... Аз много малко се интересувам от политика, трябва да ви кажа и да знам. Аз много се въобще. интересувам. Това Значи според тук мен няма да говорим за Това според мен е най-доброто Окей. решение да не се интересуваш от политика, знаеш що? Не, доброто решение. Аз Да, се аз интересувам. знаеш, че никой няма да се съгласи. Аз лично между много се Кажи, интересувам. давам ти шанс, обоснови се. Защото така или иначе няма никакво значение за кой си гласувал. Каза човека, който не се интересува от политика. Не, има много Добре, значение за човека, кой. който се интересува, какво смята? Добре, кажи ми сега, че в един избор Да ми ти е кажа ли какво? Не, ГЕРБ, които ще ми построят нова магистрала. като за начало няма да има толкова от ДПС, като гласуваш. Най-малкото това е, че ДПС няма да има толкова гласове. Добре. Добре че дошли ще в се Полит подкастът на Комери Добре, няма Клуба. значение да не говорим, то е скучно. Добре, просто да кажа, БСП, високи пенсии, ГЕРБ магистрала. Не, те БСП, знаеш какво? Pick Между your другото, poison. За какво Понеже са тя много хора- пенсия, бе? Да духат на тебе за- пенсионерите, бас. Аз веднъж им прочетох БСП какво предлагат, нали всеки си казва, ако ние сме на вас, еди какво си, там БСП пише равни права между мъже и жени. Стига бе, човек, ние кой век сме, че предлагате такова нещо? Да, Вау, аз Между това ще другото, аз съм гласувам. живял в Австрия. И там има много турски комюнитита, където са по-малко образовани хора. И примерно където е турски квартал с площадка за игра, и има такива нарисувани табели. И да знаете, въобще не е хубаво да си пребивате жените, нали, дават една жена забрадена и тук с посинено око, нали? И задраскано, нали? Това не е добро. Обаче отдолу такава, Като което... да се знае. Да. И някакви такива за деца, нали, направено да не пребиват жените си и някакви... Добре, дай да се много върнем сега интересно. на темата за незаконните неща. За незаконните неща. Да. Аз съм взел Крали вафли ли в сте неща? магазин. Аз Да, като малък веднъж се опитах да открадна дъвка от 5. Хванаха ме и толкова странно ме беше, че тогава не съм крал. дъвка от кое? От 5 стотинки. Хванаха ме. Тоест искаш да кажеш... Веднъж се опитах да открадна нещо, беше дъвка от 5. Хванаха ме. А от първия път. виждали ли сте касиерките как се наежват, когато хванат някой, примерно взел вафла. Нали? Вафлата струва колко стотинки? 20 стотинки, 30 стотинки, 30-40. 40 стотинки да струва една вафла. И нали, вече ще извикам полиция, Аз си представяш да го Да. вкарат в затвора този човек, че е откраднал една вафла, човек. Или да знам. Нормално е човек. В смисъл, Еми, Кажеш, бе, какво да ти чакай, кажа? чакай, между другото за 10 лева може. Примерно, ако не си плащаш сметката за телефон,
като нищо ще осъдят за 10 лева. Може да ти 10 М, лева ня. сметката, пак ще Да, осъдят. може да ако кажа осъдят ги да си я платиш. платиш, а не да Не, имаше такъв влезеш в случай, затвора. даже омбудсмана викаха, да, не им пука, беше някакъв възрастен човек, само че не 10, ми 70 лева. И затвора заради 70 лева. Възрастен човек. Което ми напомня, тази седмица в петък ще идва дядката на стендъп комеди, така че който не е виждал старец в нашия комеди клуб, да заповяда да гледа, ще бъде много яко шоу. А деца може ли да участват Да участват. Не. на Open Mic? Значи Какво деца. означава Ние деца? някой 14 годишен или 12, нахакан младеж, млад, малък, да кажа, Не сега дей, ще човек, ме защото много хора ще искат да дойдат след този подкаст. Чакай, бе, тук не го гледа деца, дали Ще бъде, а гледат го, аз Спокойно, спокойно. Човек, 10%. А, да. Значи не може. Може бе, идвайте деца, идвайте Само си може ли? платите входа. Законно ли? Плащи входа и при влизате. баткови. А? По принцип законно ли? Ами на ранните е законно, на на късните е незаконно. В смисъл, то е като бар, като такова. Аха. Стига да не пушат цигари, да Да не не пият пият. алкохол. Стигайте, никаква свобода не им даваш. Ей, Добре, деца, Чичо пушете здраво, бете Джойнт да курви. врътнете с баткови додо. Хващайте мацките там, вашите приятелки, бете се, пушете, вземете наркотици, ако искате. Обаче вие като правите подкаста, много бързо отивате в тема и забравяте предишните. Еми, да знам, Това е човек. якото, защото Смисъл. предишната тема няма никакво значение винаги. Като си на сегашната и то вече преди какво значение има? Какво се случва? Да, Ами плюс аз това е само аз- далеч по-важно само аз да се научим предсаках да децата разкажа. да не вземат наркотици, отколкото Тоест да ги научим да вземат наркотици. да не вземат. Деца, А, не вземете не наркотици. вземайте. Да, ама Най-ме кефи в този филма Love Actually, нали знаеш този рокстара, който е дъртия. Не. И деца, никога не си купувайте наркотици. Станете известни, ще ви дадат без пари. Някакъв супер коварен беше там.